Има една притча, споделена от учителя Бенса Доно в първа лекция от общо култен клас, ако говоря, през 1934 година, която ми е особено любима и ценна, защото нейната поука ясно разкрива централна идея, заложена в християнството, а именно: когато човек повдига ближния, грижи се за ближния, тогава повдига себе си. Проявената любов на дело към друг човек е път за личностно израстване в духовен смисъл. Това е моралът, който следва да изповядва всеки, който е приел Христовото учение като път на всеобщо положително развитие. Това е фундаментът, върху който можем да изградим социално справедливо общество. Затова сега ще споделя с вас тази история. Вървели двама пътници в един студен зимен ден, навън бил студ 35 градуса под нулата. В това време те видели на пътя си паднал човек, замръзнал от студ. Единият пътник казал на другия: „Хайде да слезем да помогнем на този пътник, да не умре от студ." „Няма какво да слизам, аз и без това съм замръзнал. Ако сляза да помагам на него, аз сам ще замръзна." Другият не го послушал. Той слязал от коня и започнал да разтрива замръзналия пътник. Той разтривал ръцете и краката му, а като разтривал него, и той сам се стоплил. По този начин той помогнал на брата си, а първият пътник продължил сам пътя си. Тълкуването, което дава учителя Бенса Доно, е следното. Ще прочета само отказ. Казвам: ако вие постоянно сте заети със себе си, ще замръзнете. Аз гледам хората навсякъде правят същата грешка. Те се качват на коня си и бързат, гледат да не замръзнат на пътя, да си уредят своите сметки. Не, ти ще замръзнеш. Ти сам никога не можеш да уредиш своите сметки. Ти ще уредиш своите работи до толкова, доколкото се уредят работите и на другите хора. Защо? Защото ти сам си част от един орган на Бог. Твоята функция в този общ организъм зависи от общото съгласие с другите органи. С пожелание да постигнем общо съгласие и задружност ви пожелавам хубав ден!